encontrar o coração do posto, porque se menino. Hard Prince G. E. Pronto, BG. Neste prêmio. Prêmio cá, Чакай.
desce no som. Regutom. Regutom. Карт прозвуком. Да, да бички. Ти бички. Добре. Си сгоре го пусти. Така. Така няма нищо. Да, разказката падна в пайзинца. Ами, но не. Има, има нещо, има. Да, да, да цункай една цигара. Да, да бе. Айде, цункай. О, е, покай. Не, бе, више. Ага, ето какво. Ме сложиш, сложиш фибички. А, да. Добре, бе. Всички да се направиш като момиче. И хора се върнат с малко, когато той си сложи. И хора, Харт просто направих като. Ето го. Ела, тук е ладно, така ще. Чакай. Ето го. Много готин. Така. Просто беге презвиква там и господа. А, не, презвиква. Той ме презвиква, той ме презвиква. Мене да помиша, да сбъде тук. Да. Да, ще отворя. Чакай, ще ме поясна. Пуяка, пуяка, сикс лайн. Това ме буява. Чакай, чакай, трябва да се покажа. Че ме... Чакай! Нюе! Ето, боя. Да, ето. Хова, брат, майка, че се кара, бе. Ева, ще измим ключа. Ама и дюй го миш. Дюй го ми, бързо. Давай, сега го кафе. Да го миш. Аз се пробих от това. Това, бати, ако ми... Я? Я ще го миша. Пари в ящето с вас, ще пари тук. Той ми е ключа. Майка му дайва. Колко часа е? Един часа трябва да се прибираме сега в един пул. Тогава се прибираме, али сега мога да снимем втората част. Чакай, тия Фиби няма трябва. На коя, коя втора част е? На коя втора част е? На клипуйте. Кой клип? Ама ние правим втора част на какво, Майкъл? Що? Но трябва да се прегрява, трябва да чистя боб. Така хора помисля го. Пия вино, бате, пия вино. Без такива, просто тики. Ти гава е смакиш. Бру! То се направи, виж му бузата. Мале, бра, то няма мини, бе! Няма! Така, про презвукаш Харт Рейдж. Стой, стой, стой. Значи го презвукаш. Давай, презвукай. Презвукам, да. Пръкни навътре. Ой, я да ли не кой мачко. Давай, без такива гатори, бе! Безредни, бе. Чакай. Чакай, че не знам кой има. Това трябва да се чистя по пъхи, никой няма мой да им помогне. Аз мога. Аз мога. Но сега се появиш един половина, бе. Аз ще мога да дойда. Е, никого. Но Слави го видя колко много е боба. Чакай, чакай, покажи го тук на камерата. Да цънка е това отвътре. Е това е целуни отвътре. Добре, аз съм за. Ела, по-добре. Трябва да се вижда. Добре. Трябва да се вижда, иди. Чакай, ти така. Давай, давай. Виж му пръсти, брат. Айде, готово. Хай, пройди. Сега и освен. Се скача ми, бе, брат. Люка, се сиши да го направиш. Айде, предизвикай ми, бе, майка. Предизвикам, просто беги да го ближе. Чакай, аз съм, бе. Аз съм предизвикал, ти не го направи. Втори път не можеш. Може. Може. Много аз не съм го направил, може. Предизвикваш мене сега, бе. Бодава. Ами, значи няма да го правя. Предизвиканте, предизвиканте, предизвиканте. Да пръниш. Аз ще чакам да я поема тук. Ой, виж къде го скривам, виж. Идвай, идвай, идвай. Идвай, идвай. Ще се прибере, бе. Ще се прибере. Ще се прибере. Ще направим млада мума. Дай. Не бай. Дай тука.
Ау. Он смотрит, блюдо. Убички. Я тоже. Чекай. Та трата ему. Чекай, чекай, у тебя на то сама. Другота? А ну сам косом. Арива! Уехала. Он не в один ты уехал. Там хора. Варнем кинь полоса. Погнали. Аре, с вами! Пахни хватит, медведь. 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 Решава с пятата фоща, тук с мене беше ужилене от пчело против BG, Hard Pro HD. Взял се да ви харесал. Така? Ту няма букве. И, да, тук с против BG още не знае къде е моят телефон, но... така че, аз бях на фоща и бях ще му се скачи и до скоро.